Сега искам да поканя на сцената президента на Република България, господин Румен Радев, президента на Българската федерация по баскетбол Георги Глушков, който е домакин на днешното честване, за да започнем с официалната част, както подобава. Ladies and gentlemen, allow me to invite to the stage the President of the Republic of Bulgaria, Mr. Rumen Radев, and the President of the Bulgarian Basketball Federation, Mr. Georgi Glushkov, the host of this celebration. Господин Радев. Уважаеми господин Глушков, президент на Българската федерация по баскетбол, уважаеми господин генерален секретар на ФИБА, уважаеми господин президент на ФИБА Европа, уважаеми български баскетболисти и деятели на спорта в България, дами и господа. Distinguished Mr. Glushkov, President of the Bulgarian Basketball Federation, Secretary General of FIBA, President of FIBA Europe, dear contributors to the basketball game, ladies and gentlemen. Първо искам да благодаря за възможността да споделим емоцията от тази бележита за българския спорт годишнина. First, allow me to share with you the emotion that this game brings to all of us. Емоцията трудно се изразява в цифри, но аз ще спомена няколко цифри, които са знакови за всички българи, отдали живота си на баскетбол. It is hard to translate emotions into figures, but allow me to quote some figures which are essential for the basketball game in Bulgaria. 1958 Полша, 1976 Монреал, 1980 Москва. Това са само част от златните мигове на славната история на 100-годишният български баскетбол. 1958 Poland, 1976 Montreal, 1980 Moscow. These are just a few of those golden moments that the Bulgarian basketball game has enjoyed over the years. Една история, която доказа по безспорен начин, че българите могат да скачат. И то могат да скачат много високо. This history, this legacy proves undoubtedly that the Bulgarians can jump and then can jump very high. Успехите на европейско, на световно, на олимпийско ниво направиха баскетбола един от най-титулуваните колективни спортове на всички времена в България. Our successes at European, World and Olympic Games have made basketball one of the most crowned sports of Bulgaria. И днес с основание се гордеем, че България вече век е част от голямото семейство на световния баскетбол и присъствието и на генералния секретар на ФИБА и на президента на ФИБА Европа е важно признание за нашия принос. Today we have all the reasons to be proud of being members of the big family of basketball for a century now. And the presence of the Secretary General of FIBA and Secretary of the President of FIBA Europe is a recognition of this fact. Днес, разбира се, трудно можем да си представим, че е имало времена, в които баскетболът е бил непознат и екзотичен спорт в България. Today it's hard to imagine that there were times when basketball was too exotic and largely unknown in Bulgaria. Но само за няколко десетилетия той не само успява да се утвърди, но и спечелва сърцата на българите и залите започват да стават тесни. But it took only a couple of decades for basketball to win the hearts of the Bulgarians and they became dedicated to it. Мнозина помним и времената, когато десетки хиляди се стичаха на мачовете на националните ни отбори.
Many of us clearly remember the time when hundreds of people attended the matches of the Bulgarian team. Разбира се, всяка история започва с малки стъпки и всеки шампион е бил дете, което някога се е докоснало за първи път до магическата баскетболна топка. Each story starts with small baby steps, and each champion used to be a child once who touched the basketball for the very first time. Аз съм от поколението, което помни глъчката под баскетболния кош в училищния двор и без да осъзнаем тази велика игра, ни учила и на бързина и ловкост, и на воля и устрем, и на тактическа мисъл и най-вече на отборен дух. I'm one of the generation that clearly remembers the time spent under the schoolyard basketball hoop, and this game taught us in a very unfamiliar way how to be quick, how to be nimble, and how to act as a one team. Днес обаче расте броят на децата, които предпочитат да гледат спорта от екрана. А от друга страна намаляват училищните отбори, кварталните срещи и играта като общуване между младите хора. Nowadays, the number of children who prefer to watch sport rather than practice it is growing, and there are fewer and fewer school teams, and this becomes a serious problem. Затова искам да напомня, че само преди седмици обявих инициатива "Спортувай с президента" с фокус изцяло върху масовия спорт за младите хора. And to that effect, I want to remind you that it was a week ago that I placed a very serious emphasis and focus on mass sport for the young. И съм убеден, че тук сме съмишленици, защото вашият спорт се е доказан като едно от най-успешните средства за тази кауза. And I think that we here think the same, because your sport has proved to be one of the most successful ways to making children do sports and become one team. И искам да се пожелаем успех в тази кауза, да върнем младите хора по спортните площадки и да ги научим да бъдат отбор. And I think we should wish ourselves success so that we can bring this cause of bringing children back to the schoolyard a successful one. Желая ви много здраве, много победи на националните ни отбори, силно клубно първенство и много повече млади хора под кош. I wish you good health, many victories, a very strong club tournament, and very many young players. Честит празник и на добър час! Congratulations on your jubilee. Това е значката 100 години баскетбол, златна значка. Президентът на републиката става нейният първи официален носител.